Броени дни до Коледа. С участието на Брук Невин, Робин Дан, Алън Питърсън, Гери Хол, Дани Кайнт и други. Музика Стейси Хърш. Да, приятели, време е. Всъщност е крайно време. Повечето от вас вече са си у дома за Коледа. Правите сладкиши, обяснявате на баща си, че тройката е печатна грешка. Ще се върнем в ефир отново през януари, но за тези от вас, които са още в кампуса, ето малко музика. Обявиха голяма буря, така че внимавайте. Аз съм Мичо Грейди. Весела Коледа и до следващата година. Оператор Фрейзър Браун. Сценаристи Робин Дан и Робърт Вон. Режисьор Харви Кросланд. Ашли, какво става? Как така тръгваш? Още съм на работа. Не съм си събрала багажа. Бурята? Просто малко сняг. Не, Ашли, моля те, не го прави. Добре. Да. Да. Весела Коледа. Маги, какво има? Това беше превозът ми. Каза, че тръгва по-рано заради бурята. Още дори не вали. Не я обвинявам, очаква се голяма буря. Къде живееш? Харисън, на 4 часа. Северно, знам къде е. Аз съм от Парквуд. По път ми е, ще те закарам до там. Наистина? Да. Да не те притеснявам. Не, изобщо. Благодаря ти. Иди си вземи нещата и ще се видим тук към един... Добре? Остави това. Ще го оправим до година. Добре. Много ти благодаря, Мич. Аз ще платя за бензина. Няма проблем. Знам колко е важно да се прибереш за Коледа. Ще се видим в един. Да. Маги Чалк. Готова ли си? О, да. Добре. Ще взема сака. Благодаря. Онази врата не се отваря. Влез от тук. Добре. Съжалявам. Добре ли си? Да. Така. Да? Да напъхаме това отзад. Добре. Добре. Така. Сега е... 1:15, ще се прибереш за вечеря. И, както казах, вземи си. Ще те залъжа. Благодаря. Така. Коледа, идваме. Пътуването явно ще е по-дълго от обичайното. Какво учиш? Журналистика. Страхотно. Телевизионна ли? Не. Искам да пиша за вестник. Това е журналистика. Красива си, за това си го помислих. Благодаря. Не, писането е единственото, което си представям. За вестник като Ню Йорк Таймс. Еха. И ще го постигна. А ти? Ами, това е, което виждаш. Водещ или работник на бензиностанция. Какво? Твърде добър си като водещ. Благодаря. Ще бъдеш супер. Знаеш ли, не сме помръднали и метър. Да. Какво става там? Температурите падат, а бурята е затворила и 72 за неопределено време между Брукфилд и Мейкън. Ще пропуснем Коледа.
Семейството ми ще украси без мен. Ще ти дам подаръка по-рано. Взел си ми подарък? Разбира се, Коледа е. Какво? Виж, не искам да те виждам разстроена и за това реших. Моят подарък за теб да бъде най-хубавата Коледа. Тук и сега. Какво ще кажеш? Сега ли? Да, сега. Ще се измъкнем на следващата отбивка. Какво правиш? За първия ден до Коледа моята приятелка направи с мен... Хайде, не ме оставяй така. Снежен ангел под дърво? Да, точно така. Хайде, лягай тук. С мама го правехме заедно. Още го правим. Пеем и сме доброволци в топла кухня. Майка ми е най-коледно настроения човек. Дори има колекция от коледни звезди. Върхове за елха, украшения. Любовта към Коледа ми е от нея. Благодаря, че се опитваш да ме зарадваш. Как така се опитвам? Това се случва, ясно? И едва началото. Най-добрата Коледа, гарантирано. Видя ли? Това исках да видя. Тази усмивка озарява по-добре от всяка елха. Готова ли си за втория ден до Коледа? Напълно. Добре, да го направим. Откъде взе шина? Това е тобоган. Не искаш да знаеш колко чипс дадох за него. Втория ден до Коледа? Втория ден. Ето така, готово? Чакай, чакай, чакай. И това е. Ето го, ето го. Най-хубавият снежен човек. Виж го. Трябва да го снимаме. Да, моля. Разбира се. Готови? 1, 2, 3. Снежен човек! Чакай, още веднъж. Заедно. Хайде. Добре. Снима ли? Да. Пристигнахме. Докарахте за Коледа. Да, така е. Много ти благодаря, Мич. Беше... Не знам от кога не съм се забавлявала така. Вече знаеш разликата между тобоган и шейна. Не знам как съм живяла без това. И аз. Беше безплатно. Искаш ли да се запознаеш с семейството ми? С удоволствие, но часовникът тик-така. Мама е подготвила програма. Вечеря, подаръци, песни. Не трябва да я обърквам. Така изглежда. Ами... Карай внимателно. Ще се видим през януари. Весела Коледа. Ей, Маги, Да? това беше най-добрата ми Коледа. Довиждане. Довиждане. Десет години по-късно. Знам, че се шушука. И слуховете са верни. От 1 януари Харисън Газет ще е част от издателското семейство Райтсбридж. Семейство? Така ли го наричат? Хора, нещата се променят. Всички търсят новини в интернет, в социалните мрежи. Абонаментите спадат, трябваше да го направим или да умрем. Това ще стане след 2 седмици. Вече е сторено. Влиза в сила от 1 януари. Алън, какво значи това? Оставаме ли? Има възможности за повишения. Райтсбридж има по-големи вестници от Газет. Значи трябва да се борим за работата си. Знам на какво сте способни. Сега трябва да го покажете на Райтсбридж. Сигурно е далечен глас.
Добро утро, Харисън. Аз съм Мичо Грейди и съм новият водещ на сутрешното предаване. Слушате Добро утро с Мич по Добро утро, Смич. празнична алтернатива. За тези от вас, които не ме познават, ще обясня какво значи това. Аз няма да насилвам ушите ви с повече коледна музика. Да насилва? Защото, честно, чувате достатъчно. В мола, в пощата, при зъболекаря. Насилването започва веднага след Хелоуин. Щастлив съм да кажа, че спира с мен. Няма да пускам в 12-тия ден до Коледа или друг от останалите буклуци. Обаче ще има страхотни барабанисти след тези съобщения. И отново, аз съм Мичо Грейди, пристигнал от западния бряг и щастлив да бъде в Харисън. Това е Добро утро с Мич. А сега музика. Добро утро с Гринч. Мичо Грейди? Онзи, Мичо Грейди? Сигурна ли си? И аз не повярвах, но проверих сайта на радиото. Той е. И как се чувстваш? Почувствах се... Щастлива? Не. Шокирана. Не съм искала да видя никого толкова, колкото него. А сега той е тук. И не знам дали го искам. Така ще разбереш какво се е случило. Трябва да звънеш и да поискаш песен. Той не пуска песните, които искам. Забрани коледната музика. Леле, Да. И това от Мистер Коледа. Не знам, това е минало. Хората се променят. Виж, и аз съм различна. не се връзвам. Той е тук. Кой? Мич. Какво? Къде? Това той ли е? Еха, много е сладък. Мич! Не. Ей, Мич! Ела! Не дей. Насам! Напомни ми да те убия. Здравейте. Здравей! Познаваме ли се? Познаваме се. Да. Това е Маги. Преживяхте едно коледно приключение. Да, точно. Маги Чалк. Да. Здравей. Аз съм сестра и Грейс и... Колко е часа, трябва да вървя. Ти остани. Сядай тук. Не, Грейс. Маги, изглеждаш чудесно. Ти също. Ще се видим после. Радвам се, че се запознахме. Аз също, да. Довиждане. Довиждане. Значи си се върнала. Да. Върнах се след университета и пиша за газет. Работиш за вестника. Да. Харисън газет не е точно Нью Йорк Таймс, но Ами, трябва да започнеш от някъде. да. Но още съм там, където започнах. А къде искаш да си? Боже. Където и да е, за да напредна в кариерата. В Чикаго, Бостън, Ню Йорк, Л.А. Бил съм там. Определено е хубаво. И как се озова в Харисън? Извинявай, прозвуча зле. Не, няма нищо. Ами, нещата вървяха добре. Водех предаването Добро утро с Мич в Далут, в Болдър, после в Далас и накрая в самия Л.А. И после в Харисън. Да, никой не ми каза, че кариерата може да върви и надолу. Бях в Л.А. и всичко вървеше чудесно, но станцията ни беше купена от голяма компания, която промени формата и уволни музикалните водещи. Случва се. Знам, току-що купиха вестника. Така ли? Надявам се за теб да се получи по-добре. И така, имах предложения за нощни предавания, но това не е за мен. Аз съм Добро утро с Мич. И когато водещия тук напусна... Мак. Да, Мак се задържа дълго тук. Харесвах го. Мак е добър.
Затова сега е в Атланта, а аз съм тук и се опитвам да тръгна отново нагоре. Дошъл си на време. Харисън е красив по Коледа. Да. Знаеш ли, не си падам по Коледа напоследък. Чух по радиото. Какво става? Ти обичаше Коледа. Каза, че майка ти украсява цялата къща. Да, да. Ами, нещата се променят. Добре, трябва да тръгвам, но радвам се, че се видяхме. Да, и аз се радвам, Мич. Може би ще се виждаме наоколо. Мичо Грейди? Да, Новият водещ по радиото. Познах гласа ви. Здравейте, Бриана Паркър. Притежавам студио за йога. приятно ми е. Добре, дошли в Харисън. Благодаря. Доста топло посрещане имате. Ние сме дружелюбен град. Не чак толкова. Сутрешният водещ обикновено е знаменитост тук, но вие сте от Лос-Анджелис. Това е много вълнуващо. Благодаря. С приятелката ви може да вземете безплатен урок. Благодаря, но не съм... Тогава само Мич. Знаете ли, не си падам много по йога. Всички го казват в началото, но щом паднете в ръцете ми, ще повярвате. Добре. И така, ще си взема кафе и отивам да водя клас. Но ще се видим отново. Да, Визитката ми. благодаря. Видя ли? Първото ти коледно чудо в Харисън. Безплатна йога. Не вярвам в коледните чудеса. Ще се виждаме. Звучи добре. Какво стана с Мич? Беше ли ти приятно да го видиш отново? Беше интересно. Само толкова? Не го ли попита, защо е изчезнал тогава? Не, но определено не е същият. Той толкова обичаше Коледа. Не разбирам как става. Не мога да си представя. Това е тъжно. Да, така е. Иска ми се да можех да направя нещо. Сетих се. Put mistletoe on the tree. Santa baby got a gift for me. Got a long way to go on his sleigh, but he's coming tonight. The kids all know him wherever he goes, with a big round belly and a bright red nose. Got a lot of presents and a way to go. Цветна хартия ли ще вечеряме? Какво? О, да. Вечеря. Трябваше да приготвя вечеря. Съжалявам, Грейс. Напълно забравих. Виждам. Какво правиш? Ще пращам на Мич подаръци. Какво? Да. Веднъж той ми подари най-вълшебната Коледа, която съм имала. Реших да добавя малко магия в неговата. Да му се отплатя. Добре. Защо сега? Ще го развеселя, за да си върне празничния дух. Няколко подаръчета. Сериозно? Вдъхновено от песента «12 дни до Коледа». 12 тайни подаръка. Какви подаръци? Добре. За първи подарък избрах снежен човек, като онзи тогава. Той ме накара да забравя, че няма да съм у дома за Коледа. Той ще разбере, че си ти. Познава само теб в града. Да, може. И какво? Все пак е мило. И е забавно напомняне какво е била, и още може да бъде. И всичко е само за да му се отплатиш, нали? Виж, зарадвах ли се да го видя? Да. Мисля ли за него от години?
Да. Искам ли да знам защо не се върна? Да. Подразни ли ме жената, която флиртуваше с него в кафенето? Може би малко. О, истината излиза наяве. Дали е редно да направя едно добро? Да. Имате много верни читатели, но за жалост те остаряват. Няма да са тук вечно, затова ще се включим в социалните мрежи и ще направим сайт. Това ни е нужно. И както предложи ти, преправяме стила си и забавната секция. Освен това, добавяме пътешествието от Райтсбридж. Това е чудесно. Влез. Искал си да ме видиш? Да. Маги, това е Райан Галагър. Вице-президент на Райтсбридж. Приятно ми е. И на мен. Так му говорихме с Алън, защо хората четат вестниците ни. Иска ми се да вярвам, че е заради новините, но е заради човешките истории. Не се изненадвам. И аз чета първо от тях. Аз четох нещата ти. Много си добра. Благодаря. И мислим, че ако създадеш интересна история, която да улови въображението и да рекламираме в социалните медии, ще успеем да привлечем читатели. Да създам? Като да си измисля? Не правя това. Ние не го правим. Не искаме да си измисляш, Маги. Намери, бъди като нашите репортери. В такъв случай ще се постарая. Харесвам си работата. И ние искаме да останеш. Знаеш ли, Алън? Каня ви на годишното коледно парти на Райтсбридж. Този уикенд. Ще се опознаем по-добре. С удоволствие, нали, Маги? Да. Благодаря, мистер Галагър. Вие сте с Мич в сутрешния блок и ще приемам всички ваши неколедни желания веднага след рекламите. Какво има? Едва от 2 седмици си тук, а вече получаваш поща. Поща? Нима? Да, отвори го. Хайде, хайде. В първия ден до Коледа тайният приятел ти дава задача. От стомана не е, нито от слама, даже дървен не е. Затова сега го направи, преди да се стопи. Весела Коледа, таен приятел. Някой е отделил много време, за да го направи. Защо някой ще ми го изпраща? Явно е вдъхновен от твоето празнично поведение. Или има много свободно време. Стига. Толкова е мило. Учи ли снежен човек? Да, много е сладко. Връщам се в ефир. Каза ли нещо за първия? На мен ли? Не. В ефир. Не съм чула нищо. Може да му кажеш какво чувстваш. Не знам какво чувствам. Аха. Добре, да вървим. Да обиколим магазините. Изглежда тайният ти приятел е изпратил още нещо. Нима. Добре. На втория ден до Коледа тайният приятел ти дава задача. Духа си бързо повдигни и в шейна с конски впряг се повози. Весела Коледа, твой таен приятел. Добре? Сладко е. Тя иска да се возиш на файтон. Защо да е тя? А какво да е? И иска да направиш снежен човек. Това беше първото. Моля те. Трябва да го направиш. И може да направим репортаж за теб за Коледа.
ако продължи да ти изпраща писма. Не си падам по Коледа, Рита. Мич, на хората ще им хареса. Наехте, защото беше водещ в голямо радио в Л.А., който има връзка с слушателите. Трябва да го направиш тук. Добре. Щом мине Коледа, ще направя за Нова година. Става ли? Няма да чакаме до Нова година. Здравейте, Харисън Газет, моля. Благодаря. Офисът на Алан Креймър. С тази песен преживяваме отново бала на Сабрина. Това е Добро утро с Мич. Приемаме заявки. Здравейте, в ефир сте. Здравейте, аз съм Даун от Харисън. Щях да пиша, но реших да се обадя. Защото ти липсва веселото ми настроение, нали? Не, но се чудех, знаеш ли, кой е тайният ти приятел. Ти откъде знаеш? Има го на сайта. Така ли? Не искаш ли да знаеш? Аз искам. Имаш ли молба, Даун? Кой е тайният приятел на Мич? Качили са подаръците ми на сайта? Качила си това на сайта? Защо? Защото аз съм програмен директор. Може да съм луда, но бих искала хората да слушат предаването. Но това са мои лични неща. Технически, след като ги хвърли в кошчето на компанията, стават нейна собственост. Гледах го в закони ред. Така ли? Ще ми причиниш това. Мич, ти не идваш със собствени почитатели, затова трябва да ти създадем. Аз само полагам началото. Благодарен съм ти, наистина. Но предпочитам да не говоря за това в ефир. Довърши предаването и ще говорим. Аз съм Мич и отново съм с вас, за да приемам обажданията ви. Какво искаш да направя? Просто искам да напишеш история за новия водещ от Л.А. и за тайния му приятел. Това е човешка история, нали? За Мич? Да, Мич Олиери. Огрейди? Да. Знам, че е нов. Просто не виждам нищо. Радиостанцията е наш рекламодател. Рита ме помоли, ти ще го направиш и дори няма да си измисляш. Тук няма история. Просто два тайни подаръка. Правим таен приятел всяка година. Виж, градът е малък. Ако го представиш добре, всички жени ще се гледат и ще се чудят. Тази ли е? Това искаме. И дори ще бъде романтично, ако открием коя е. Да, но... Без но. Вече говорих с Райан и му хареса. Лъскав, нов водещ от големия град, вече има таен приятел за Коледа. Аз ли да го напиша? Не трябва. Ако с Райан го искате, ще се постарая. Маги, искам да дадеш всичко от себе си, моля те. Трябва да впечатлим Райтсбридж. Разбрали? Напълно. Значи Алан иска да пишеш за тайния приятел? Това не противоречи ли на някое правило? Ако говориш за журналистическата етика, тогава да. И ти отказа, нали? Как да откажа? Началникът от Райтсбридж, Райан, е убедил Алан, че една човешка история ще увеличи абонатите. Какво общо има това? Ако не напише историята, ще ме уволнят. Това е нещо лично. Да, именно. Трябваше да помогне на Мич. И ще помогне. Ще пратиш и 12-те. Какво може да се обърка? Това може да мине. Благодаря. Прекалено коледно е. Виж, вероятно ще откажат, но това също. Не мога да го понасям. Здравей. Здрасти. Благодаря. Какво правиш тук? От вестника искат да напише история за теб. Бляскав нов водещ в малкия град, който получава подаръци за Коледа. Не мога да повярвам. Това е работа на Рита.
Не се обиждай, но не мисля. Може да говорила с шефа ми. Рекламата ще ми е полезна, но това... Да, изборът е твой. Не мога да те накарам. Искаш ли да пием по кафе? Да, добре, Секунда. добре. Благодаря. Дали мрежите ще го прихванат? Не мислех, че те интересува. Кажи ми. Съмнявам се. Нищо лично, но това е малка местна история. Но няма такова нещо като лоша реклама, нали? Разбира се, че има. Да. Просто част от стойността на водещия за радиото е неговата позиция на пазара. Мисля, че трябва да изградя добро утро с Мич, както навсякъде. И може да е добре за мен. Ами... Да, Виж, щом вече има хора, които коментират само след първите 2 писма, защо да спирам добрата история? Може би Рита е права и трябва да направя това, което се иска от мен. Ти ще го напишеш. Какво беше? Да направя снежен човек? Това е лесно. Да го направим. Не мога да повярвам. идеята беше твоя. Да. Всъщност, ще ми окажеш ли честа? Аз съм журналист. Не трябва да съм част от историята. Така е ли? Да. А да помогнеш на приятел? Просто е, слагаш ги тук и тук. Добре. Ето го! Ето го. Добре, застани тук. Не. Трябва и ти да си на снимката. Трябва да документирам историята за вестника и... Ще си направим селфи. Хайде. Добре, готови? Да. Да. Готово. Още една, ти и аз. Готови? Доста е добра. Ще тръгваме ли? Да. Искаш ли да разбереш кой е тайният ти приятел? Не особено. Малко ми е жал за тази жена. Рита е сигурна, че е жена. Да. И аз мисля, че е жена. Тя отделя толкова време и усилия за тези прекрасни подаръци, а аз ги използвам, за да се рекламирам. Поне мислиш за чувствата й. Да. И кой знае, може да е сродната ми душа. Вярваш ли в това? Защо не? А ти? Вярвам, че по Коледа може да стане всичко. Да. В това е проблемът. Утрешното издание. Статията ти е добра. Нуждае се от още снимки. Алън каза същото. С Райан искат да направя серия до Коледа. Трябва да си доволна, явно. Ще си запазиш работата. Какво може да се обърка? Не знам какво да правя. Не може ли да им откажеш? Беше ми намекнато, че може да си загубя работата. Тогава кажи истината. И ще ме изхвърлят със сигурност. Спри да пращаш подаръци. Тогава няма да мога... Не го казвай. Имаш чувства към него, нали? Явно не са изчезвали. Не ми отговаряй.
Дълбокият му резониращ глас се излива от радиото и те приканва в неговия свят. Вярно е. Има страхотен глас. Аха! И въпреки, че не знае кой е тайният приятел, красивият водещ е готов да скочи в снега и да изпълни искането й. Красив е. Това е добро отразяване. Не може да спориш с това. Добре, дядо Коледа има джуджета. Плаща ли им? Имат ли някаква минимална заплата? А елените, тези нещастници, летят по цялата планета и го носят, а той не е точно строен. Имаш 2 дузини нови писма от фенове. Така ли? Брой ги. Рита, трябва да те попитам и не се обиждай, но ти ли пращаш подаръците? Иска ми се да си припише заслугите, но не съм твоят таен приятел. Питам, защото ги използваш много ефективно. Това ми е работата. И се получава. Сякаш внезапно е дошла Коледа. И наистина е Коледа. Може би трябва да пускаш и коледна музика. Стига си се държал като Гринч. Добре. Следва шейната. Има човек в града, който предлага езда и фейтони в парка. Когато ходих за последно, имаше кон и той ме мразеше. Как така те е мразил? Опитваше се да ме захапе, само мен, никой друг. Сигурна съм, че не е същият кон. Но ще те пазя. Обещаваш ли? Да. Мисля, че открих кой е тайният ми приятел. Кой? Може да бъде всеки в града, дори ти, но е откачено. Да. Бриана е, инструкторката по йога. Намекна го в сайта. Какво каза? Просто намекна. Ако ти кажа, вече няма да е тайна. Наистина ли? Има само един начин да разбера. Бриана, Миче. Не йога, но свободна ли си утре? Чудех се, дали искаш да се возиш на файтон? Благодаря, че дойдохте. Благодаря. Закъсняхме. Не се шегуваше? Не? Това е чудесно. Радвам се, че реши да го споделиш с мен, Мич. Да. Бриана, може ли да поговоря с Мич? Да. Знаеш ли, че всичките ти фенове ще бъдат тук? Не. Рита каза, че ще го качим на сайта, но... Ти си добро утро с Мич? Да, голям радиоводещ съм. Преди събирах прилична тълпа на събития в LA, но това е начало и рейтингът се вдига. Страхотно? Да, Добре, защо не започнем с малко снимки? добре. Добре. Бри, да направим снимки за вестника. Разбира се, с радост. Мила история, от която съм част. И, Маги, ще споменеш ли студиото ми? Би било наистина страхотно. Ще ти давам безплатни уроци. Не е необходимо. Така. Знаеш ли, ще се наложи да обиколим парка няколко пъти. Може да отнеме доста време. Ти съгласна ли си, Бриана? Разбира се. Всичко за Мич. Добре. Не мога да повярвам, че си го направил. Какво? Текстът към снимката на Мич и Бриана. Мичо Грейди от радиото с неизвестна жена. О, не знам как е станало. Мич, с вятър в косите и следващ молбата на тайния си приятел, обиколи парка във файтон, зареян в спомените за дните си, като изтъкнат водещ от LA, а почитателите го аплодираха. Дали тайнствените подаръци и коледният дух на Харисън ще успеят да го събудят отново? Как може да мисли, че е тя? Защото не му каза, че си ти. Тя не е неговият тип. Добре, продължавай да си го казваш. Маги, говорих с Райан от Райтсбридж. Харесала е историята за Мич. Така ли? Да, и има много коментари в социалните медии. Благодаря. Забелязали са те. Продължавай така.
Извадете електрическото одеяло. Сипете си кафе, стойте вътре, пуснете радиото и слушайте мен. Това е времето в Харисън. Виж ти, на телефоните чакат 11 слушатели, които се чудят кой е моят таен приятел. Но мистерията ще почака до утре, защото няма време. Слушахте Добро утро с Мич. Желая ви хубав ден. До чуване. Виж коментарите. Точно това ни трябва. Има още един подарък. Остави го за утре. Бързам за среща с Маги. Пак заповядай. Здравей. Здравей. Благодаря, че дойде. Исках да се видим извън протокола, ако не възразяваш. Шегуваш се. Страхотно. Дойде още един подарък. Така ли? Отворя ли го? Не, запазвам го за утрешното предаване. Запазваш го като коледен подарък. Не се предаваш, нали? Не и за Коледа. Ако ме питаш, Коледата си може и без мен. Еха. Виж това. Колелото ли? Това е единственото нещо, което съм искал като дете. Стой тук. Какво правиш? Благодаря, сега го връщам. И кога ти го купиха? Не ми го купиха. Беше моят бял кит. Моби Дик. Да. Единственото, което капитана Хаф искаше и не получи. Исках това колело повече от него. Но Съжалявам. не. Мама се опита, но... Да. Не може да имаме всичко. Елай го пробвай. Добре. Виж това. Това е за мен, не за вестника. Добре. Скачай. Хубаво. О, да. Приятели, притискат ме за това, че не говоря за Коледа в моето предаване. Това приключва. Вчера се отдадох на спомени с стар приятел. До онзи коледен подарък, който винаги съм искал като дете, но не получих. И в духа на Коледа ще отворя телефонните линии, за да ми кажете какъв подарък винаги сте искали. Първа е Кейтлин. Кейтлин, покажи ни какво можеш. Никога не срещнах водещия, който получава подаръците ми. Еха, това е Какво? изненада. Благодаря на Кейтлин, че се обади. В ръцете ми е един от подаръците, които ми изпрати. Но, преди да го отворя, ще кажеш ли на слушателите какъв е? Не, това ще развали изненадата. Изненада е, че се обаждаш. Хайде, кажи ни какъв невероятен подарък си изпратила. Ами, виж, не мога. О, не, шефът идва. Да. Ще се чуем. Добре, чакам с нетърпение. Ще приемаме още обаждания след половин час музика без прекъсване. Това е Добро утро с Мич, специално за Харисън. Здравей. Маги, чу ли това? Да, добре се справи. Благодаря. И погледна ли новия подарък? Не, още не. Ще стигна до него. Моментът е важен. Така е.
Ей, Мич, какво правиш тук? вечерях в този ресторант. О, трябваше да те предупредя. Да, трябваше. Откъде идваш? Просто излязох да потичам. Виж светлините. Толкова са красиви. Не ми ли каза, че майка ти събира коледни украшения? Трябва да й вземеш едно. Маги, майка ми почина. О, Мич, аз много съжалявам. Да, Кога се случи? онази вечер, когато те оставих. На Коледа? За това ли не се върна? Не само за това. Била е болна от много време, но не е искала да ме тревожи. И го е крила от мен. Нищо чудно, че не празнуваш. За мен и татко Коледа не означава много. Дали тя би искала това? Коледа беше нейният ден. Сега, след като я няма, е просто една дата. Защо се хвана с тайния приятел? Добра реклама и не се чувствам сам. Имаш предвид слушателите? Не. Теб. Трябва да вървя. Започвам рано. Добро утро, Смич. Да. Лека нощ. Лека нощ, Мич. Маги, провери си почтата. Най-сърдечно ви каним на коледното парти на Райтсбридж. Може ли да дойда с някого? Никога не е лошо да дойдеш с някого. Дами и господа, момичета и момчета, време е да разкрием поредния подарък от тайния приятел. Чакай. И Кейтлин, ако слушаш, добър опит. Добре, нека ви го опиша. Дядо Коледа носи чувал с играчки и рубинено червени очи. Виж ти, прекрасен чорап. Да прочетем. На третия ден до Коледа тайният приятел ти дава задача. Благоговение да вдъхнеш у децата, както дядо Коледа с шейната. Ти отдавна порасна, но помниш на какво е способна магията му прекрасна. Весела Коледа, твой таен приятел. Много искам да знам защо тайният ми приятел го прави, но кой съм аз, че да оспорвам директна заповед? Приятелю, ако слушаш, пази се, защото идвам. Ще отидем при дядо Коледа. Да. Въпросът е добър. Защо тя го кара да прави това? Какво я мотивира? Имаш ли отговор? Може би харесва гласа му и иска да привлече вниманието му. Стига, Маги, бъди репортер. Може да виси пред радиото и да го направи. Искам да разбера коя е и защо го прави. И искам интервю. И ако не искаш да ти досаждам, покани приятел за партито. Добре. Тръпнеш ли от вълнение? Не съвсем. Малко е странно. Странно? Да, Хората го правят, за да изживеят сезона. да, знам. Не спирам да мисля, че Какво? мама щеше да е разочарована, ако знаеше, че... Следваш събитията? Да, нещо такова. Може да се откажеш. Леле, целиш се право в артерията. Защо не водите дете с вас?
Не ми трябва дете, защото самият аз съм незрял. Мич, ще правиш ли нещо до вечера? Ще се виждам с Бриана. Постоянно ми пише. О, Бриана. Да. Значи вие се виждате? Ще ходим на едно парти, което ще водя. Щях да поканя теб, но е добра възможност да разбера дали тя ми пише. Да, напълно разбирам. Да. Да. Дали това не е коледното парти на Райтсбридж? Да. Откъде знаеш? Имам покана. Райтсбридж купува газет, така че работя за тях. Супер! Значи ще си там. Да. Тогава ще познавам двама души. Добре дошъл, Мич Огрейди. Рита отново напада. Вероятно е мой ред. Така мисля. Не. Щом трябва да го направя, идваш и ти. Да вървим. Добре. Здравейте, помагачи. След теб. Дядо Коледа, как си? Добре, ясно. Какво казваме? Коледа? Коледа. 1, 2, 3. Коледа! Това не беше толкова зле, колкото си мислех. Знаеш ли, че джуджетата ще те отведат до маса за автографи? Не знаех. Но правех такива неща в Елей. Беше забавно. Коледно забавно? Добре, предавам се коледно. Да. Отново ще заобичаш Коледа като момчето, което ме прибра за празниците. Не беше нещо особено. За мен беше. Добре. Коя? От кога ти пука какво обличаш? Стига. Просто се нуждае от помощ. И аз не знам какво ще нося. Не исках да поканя точно теб. Благодаря. Той ще е с Бриана. Симпатична инструктурка по йога. Защо да я кани? Не, просто Мич още мисли, че Бриана е тайният приятел. А тя не е отрекла. Тя го харесва, не е толкова необичайно. Не ми помагаш. Червената? Определено. Добре. Здравейте! Аз съм Мич Огрейди от сутрешното предаване. Надявам се да се забавлявате. Наши домакини са Райтсбридж. Те решават кои новини да чуете, кой да стане известен и кой не. За протокола, Огрейди се пише с апостроф след О. Оставям останалото на вас. И така, забавлявайте се и весела Коледа! Страхотно парти. Благодаря, Алан, и възможност за някои повишения. Следиш историята, нали, Маги? Разбира се. Здравей! Здравей. Еха, изглеждаш невероятно. Благодаря. Ти също. Благодаря. Беше страхотен. Впечатлена съм. Аз също. Мич, ти си водещият с тайния приятел, нали? Да, аз съм. Едно от постиженията ми. Бриана, ти сигурно си неговият таен приятел. Прав ли съм? Ами, Това е идеалното място да кажеш. Красиво парти. Може да направим интервю и снимки. Нали така, Маги? Може. Трябва. Добре. вие наистина ме поставяте натясно. Здравейте всички! Аз съм Бриана. Имам студио за йога в Харисън, но давам частни уроци и консултации. Споменете това парти и ще получите 25% отстъпка. Няма гледна точка. Не бързай толкова. Бриана, ти ли си тайният приятел на Мич? Мисля, че въпросът е прост. Никой тук не иска да бъде държан в напрежение. Явно е време да призная,
че за Мич не съм толкова тайна приятелка. Ето, казах го. Не мисля, че това беше отговор. Беше ли отговор? Ами, не е тайна, че те харесвам. Харесахте още, щом чух гласа ти. Какво? Извинявай, объркан съм. Това значи ли, че си моят таен приятел или не си? Ами, не. Но какво значение има? А и аз щях да ти пратя имейл, не копчета. Имейлът технически е паразитно растение. Казах го на глас, нали? Ще си взема питие. Ще дойда с теб. Интересна вечер. Да, беше страхотно. Къде е Бриана? Ами, обикаля залата. Ще се зарадваш да разбереш, че шефовете ми са облегчени, че не е тя. Биха искали да изтискат повече от историята. Въпреки, че бяха прекалено разпалени. Не. Важен е тиражът, нали? Това е работа. Мич, относно подаръците, Какво? ами ако спрат да идват, Няма да е твърде лошо. знам, че искаш рекламата, но остави това за момент. Не е само това. Харесва ми. Коледа не ме радваше напоследък, а сега е забавна. А този, който го прави, влага много труд и искам да знам защо. Може би просто иска да ти върне Коледа. Тогава би приличала много на теб. Да, така е. Мич, готов ли си? Да, Довиждане, Маги. лека нощ. Лека нощ. Да се прибираме. Губиш журналистическа обективност. Аз ли? Не. Ти си като дете в коледната сутрин, което бърза да отвори подаръците. Не съм. Това е история, за която аз пиша. Не е подарък. Много е яко, ако се замислиш. Така ли? Да, историята в стайната почитателка е като Кейтс или Байрон. Те са обичали от разстояние. Няма значение каква кола имаш или какво работиш. Важното е какъв човек си. И всичко са написали. Много яко. Не знаех, че си такъв романтик, Джими. Аз ли? Не мисля. Не. Пропуснах партито, защото не можах да намеря с кого да рискувам цяла вечер в Чикаго. Но тази тайна почитателка рискува. Уважавам я. Добро утро, Харисън. Аз съм Мичо Грейди и имам поща. Точно така. Още един подарък дойде, така че да го отворим. И е във формата на пуйка. Какво има вътре? Прилича на черпак. Интересно. Да прочетем. На четвъртия ден до Коледа, твоят таен приятел ти казва: да получаваш подаръци носи радост, а да даваш от себе си звучи познато. Дай на ангела крила да полети и усмивката му лека ще те възнагради. Весела Коледа, твой таен приятел. Телефонните линии греят като... Да, ще го кажа, като ЛХ, но имам по-добра идея. Ще се обадя на моя коледен треньор.
Здравей, Мич. Маги Чалк от Харисън Газет. Чули съобщението? Да, чух го. Ще го прочета пак. На четвъртия ден до Коледа, твоя таен приятел ти казва: да получаваш подаръци носи радост, а да даваш от себе си звучи познато. Дай на ангела крила да полети и усмивката му лека ще те възнагради. Весела Коледа, твой таен приятел. Добре, значи поика, да даваш от себе си, лека усмивка. Леката усмивка дете, може би? Логично е. Да видим как ще вържа улеките във въпрос. Какъв е начинът да даваш от себе си с пуйка, за да накараш дете да се усмихне? Сетих се. Като доброволец в топла кухня. Когато бях дете, майка ми ме водеше всяка Коледа да помагаме в топла кухня. Това е хубаво. Наистина е хубаво. Много ми харесва. Да го направим. Благодаря, таен приятел. Пак заповядай. Ето, весела Коледа. Здравей. Мама каза, че си по радиото. Така ли? Права е. Там съм. Видях снимката ти с дядо Коледа във вестника. Така ли? Виждаш ли тази дама? Тя публикува снимката. Ти си много голям, за да седиш в скута на дядо Коледа. Знам, затова стоях до него. Какво поиска от дядо Коледа? Работа за мама. Също и продукти. Ами, весела Коледа. Весела Коледа. Весела Коледа. Сякаш мама беше там. Така ли? Казваше, че благотворителността е истинския дух на Коледа. Била е много умна жена. Да, беше. Благодаря ти, че го сподели с мен. Беше хубаво. Коледно хубаво? Да, беше коледно хубаво. Стой тук. Искам да запомня този ден. Готова ли си? Снимаме? Толкова ли зле? Излизам ужасно. Не, ти... Красива е. Ела, ще снимам теб. Ей! Виж това. Може да е тя. Може би. Трябва да тръгваме. Имам да пиша статия. Отново сме заедно. Това е сутрешното предаване Добро утро с Мич. Искам да благодаря на вас, слушателите, че отговорихте на молбата ми по този начин. От хранителната банка на Харисън ми казаха, че са затрупани с дарения. От дъното на моето бързо топящо се, подобно на Скруч сърце, ви благодаря. И за капак получих нов подарък от моя таен приятел. Да погледнем. Има формата на красив ангел и вътре има прекрасно украшение с форма на снежинка. Да видим какво пише. На петия ден до Коледа, твоят таен приятел казва: Легни в снега, ръцете разпери, магията сама ще застрои. Коледа по света наврете, като да се возиш в шейната отпред.
Коледа е пъстра като цветно на метало и няма нищо в черно и бяло. Песен за радостта изпей и ти, от коледните песни избери. Весела Коледа, твой таен приятел. Маги Чалк. Здравейте. Да, разбира се, че искам да говорим. Утре? Толкова скоро? Добре. Благодаря, сър. До чуване. Всичко наред ли е? Да, супер. Довършвам последната история за коледните подаръци. Добре. При нас е молбата ти за работа. От 2 години. Мой служител следи сагата за тайния приятел и смята, че пишеш добре. Съгласен съм. Благодаря. Това значи много за мен. Ето защо си тук. Водещата ни репортерка за човешки истории излезе по майчинство и ни информира, че няма да се върне. И мислите, че аз... Не те поканих тук, за да ти кажа, че не наемаме. Не мога да повярвам. Телеграф Стандарт е един от най-старите и уважавани вестници в страната. Това дали е? О, да. Да, да. Да. Много се радвам за теб. Благодаря. Какво има? Сякаш съдбата отново ме събра с Мич. А сега... Те вади от уравнението? Да, струва ми се. Цял живот мечтая да пиша за вестник като Телеграф Стандарт. Това е... Страхотен коледен подарък. Винаги си искала това. Ще ми липсва да те виждам всеки ден. А аз ще бъда на 2 часа път. Не е краят на света. Кога започваш? От януари. След Коледа ще отида в града да си намеря квартира. Кога ще му кажеш? Предполагам веднага. Така е честно. Така е честно. Телеграф Стандарт. Това е голям вестник. Да, така е. И казвам на теб, преди да кажа в работата. Започвам от януари. Още не мога да повярвам. Толкова скоро. Да, казаха, че искат да използват инерцията от Мичи и тайния приятел, като ме представят на читателите. А ти помогна това да се случи. Да, предполагам. Просто... Какво? Ами, няма да те лъжа. Ще ми липсваш. И ти ще ми липсваш. Но ще бъда само на 2 часа път. Това е Чикаго. Не мога да се състезавам с Чикаго. Искаш да се състезаваш? Искам да имаш това, за което си мечтала. Да. И аз го искам за теб. Не става дума за мен. Поне веднъж. Бриана. Успя ли да те запиша на йога? Не, още не. Но може да започна. Щом ти заминаваш. Да. Виж, аз много се радвам за теб, честно. Страхотно е. Благодаря. Имам да върша куп неща. Да, аз също. Но
Да вечеряме преди да заминеш. Да, с удоволствие. Добре. На 10-тия ден до Коледа твоят таен приятел ти казва: тревогите си зарежи, грижите си забрави. Доведи приятел свой и в снега играйте на воля. Весела Коледа, твой таен приятел. Бой с снежни топки. Добър си. Мич, Това беше от мен. Аз съм Мич. Хубав ден и довиждане. Маги, да се видим в обедната ти почивка. Поне за един горещ шоколад. добре. Ще се видим скоро. Какво става? Рита, Маги е. Какво? Маги е тайният ми приятел. Не. Репортерката? Да. Сигурен ли си? Блясъкът по якето й беше същият, като на подаръка. Блясък ли? За какво говориш? Не знам как не съм го видял. Направила го е, за да напредне в кариерата. Отива в Телеграф Стандарт. Трябва да се възползваме. Не. Трябва да говоря с нея. Кашата е моя. Добре. Но ми кажи, ако трябва да се погрижа. Да. Мич, радвам се, че се обади. Добре ли си? Не съм. И аз не съм. Ако... Знам, че си била ти. Добре, нека обясня. Знаеш ли, че това ще ти открие пътя към Телеграф Стандарт? Не, разбира се. Бил съм просто мишена? Не. Просто се случи. В началото исках да ти се отплатя за... Искам да знаеш, че знам. Мич, Трябва да говориш с него. Опитай се да му обясниш. късно е. Мисли, че съм го използвала заради кариерата. Коледа е най-хубавият празник. Аз забърках такава каша. Съжалявам. Можеше да се получи. Имах план. Предлагам да го следваш. Какво? Изпълни го. Довърши плана си. По-лошо не може да стане. Не. Не мога.
Да, Мистер О'Грейди, не ме познавате. Маги Чалк. репортерката, която пише за сина ми и откачените подаръци. Да. Не искате да вземате интервю от мен? А ние с Мич вървим по свои пътища. Благодаря, че се отбихте. Може ли само да погледнете? Вижте лицето на сина ви. Не разбирам. Не можехме да си позволим колелото. Казах му го. Той ми разказа, че с майка му сте опитали. За това се усмихва, защото си го спомня. Когато Мич е изгубил майка си, е изгубил Коледа. И мисля, че вие също. И искам да ви помогна да я намерите. Липсва ми. Много. Имам план, мистер О'Грейди, но трябва да ми помогнете. Добре. Кажете ми, какво да правя? Мич тук ли е? Взе си почивен ден. Ще му дадете ли това? Сериозно ли? Моля ви. Благодаря. Разбирам ви. Историята е хубава. Чух, че се е получило. Но е жалко за Мич. Аз не съм искала да нараня Мич. Точно обратното. Не ме интересуваше кариерата ми. Това ще обясни всичко. Ще се погрижите ли да ги получи? Весела Коледа. Не мислех, че това е твоят специален репортаж. Нарушила си всяко писано журналистическо правило. Че и такива, които не са писани. Съжалявам, Алън. Няма за какво да съжаляваш. Това идва в момент, когато абонаментът се подновява. Има много посетители в сайта и в Туитър, а рекламните приходи се увеличават. Тази статия само ще подобри нещата, за теб се тревожа. Телеграф Стандарт видяха ли го? Пратих и на тях чернова. Заедно с оставката ми. Реших да се опитам да запазя достоинството си. Маги. Така беше правилно. Благодаря ти за всичко, което направи за мен. Това с Богом ли? Както каза, наруших всяко правило. Не. Трябва да си луда, ако мислиш, че ще те пусна. Очаквам те след Коледа. Наистина ли? Да, наистина. Благодаря. Добро утро, Харисън. Или по-скоро честита бъдни вечер. Сайтът ни е пълен с коледни желания, с които ще се заема след минута. Не съм голям почитател на Коледа, но това не значи, че слушателите не трябва да усетят настроението. Това е Добро утро с Мич по WCNQ. Here we are, arms around each other. The choir sing, pretty lights all over. Snow's falling and everyone. Ей,
Скъпи Мич, липсваш ми. Ела си от дома за Коледа. Обичам те, татко. Преди 10 години аз бях една срамежлива първокурсничка. А снежната буря стоеше между мен и Коледа. Мич О'Грейди ме закара у дома. Във време на нужда той беше до мен без друга причина, освен че така е правилно. И когато научих как Коледа е изгубила блясъка си за него, исках отново да заблести. Планирах да му изпратя 12 подаръка за всеки ден до Коледа. Но не ми стигна един. И въпреки, че тази статия няма рима или блясък, съдържа подарък, който не приложих. Сърцето ми. Това е най-доброто, което имам. Весела Коледа, Мич. Весела Коледа. Маги, имаме ли яйчен пунш? Най-хубавият подарък беше самата Коледа, която смятах за изгубена. И винаги ще те обичам за това. Дано има още много. Мич. Къде отиваш? Трябва да го намеря. Мислех, че няма да излезеш. Прочел си статията. Прочетох я. И получих последния ти подарък. Ами... не съвсем. Чакай. Не знаеш ли, че ще се върна? Не знаех, но вярвам в коледните чудеса. Обичам това колело. То е важно, но... вече имам подаръка, който искам. Теб. Честита Коледа. Честита Коледа, синко. Ролите озвучиха артистите Нина Гавазова, Силвия Русинова, Ани Василева, Николай Николов, Силви Стоицов, Христо Озонов. Преводач Ирина Ценкова. Тон режисьор Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.